Здравейте, аз самия си Георгиев и продължаваме нататък с серията от уроци за PHP REST Framework. Сега ще правим Exception Handler, т.е. след като се хвърлят тези грешки или ако се хвърлят някакви други грешки, ние ще ги обработваме, ще ги показваме по специален начин и чак тогава ще ги връщаме на потребителя, защото така е грозно и той се обърква какво става. И така, има няколко начина, общо взето две. Два начина. Първият начин е ето това, тук го направим в един try блок, try catch exception error. Ето това е единият начин, който всъщност да работи и в момента нищо няма да ни върне. Обаче ако искаме да принтираме тук error, ето ще си ни върне всички грешки, къде се чупи, защо се чупи и така нататък. Обаче, вижте сега, това е много едно такова дълго и програмиста, нали, ако пише директно index.php файла, може да го забрави. Затова нека да го направим по един много по-добър начин, според мене, да се използваме в PHP вградената функция setExceptionHandler. Тъп. Ето тук, сега ще направим един нов клас. Ето ако фиг, така иначе не го ползвам, ще го използвам за exception handler. Exception handler. И нека да го преименувам. Самият клас. Така, всъщност той няма да бъде. Станция и ще бъде, ще се зарежда само веднъж, т.е. само веднъж ще бъде инициализиран и ето ще правим public static function init ако false, то тогава казваме, че ще се зарежда бъде равен на true, тук ще си пише нещата, които ще бъдат при сервхендлване на грешки. И така, ето тази функция е изключително важна и всъщност точно тя ни прави цялата магия, т.е. казваме set exception handler и му казваме self, примерно handle. Мисля, че би трябвало сега да работи. Public static function handle. И ето тук ще върна exception error. Е да видим сега дали работи. Class admin users. Така да е нормално да имаме exception, нека да си имаме exception сега. Значи, няма как да работи, защото това никъде не сме го инициализирали този клас. И за това, нека някъде ето тук след autoloader да направим exception handler init. Сега нека да видим дали ще стане. Invalid callback cannot access when null class call is active. Тоест иска да ни каже, че трябва да бъде да може да бъде в клас, тъй като е статичен в момента, да няма как. Пре, да е добре. Ще направим ето така. Self. Казвам handle. Да видим дали ще стане. Или не. По-скоро ето тук. Не self, а class. Я да видим. Така, това трябва да бъде инстанция на mrest exception. Така, сега. Значи, това няма да му е място тук.
тук, това ще го махнем сега от тук, това ще го махнем, това ще го преминуваме и това ще го махнем. Значи, най-добре сега, като се замисля, е този set exception handler да бъде на възможно най-високото място, което би трябвало да бъде някъде около някъде след аутолоадинга, може би ето тук. Мисля, че най-доброто място да бъде. И тук казвам сега namespace, ето така, namespace. Това ще го махна, няма да се спасив. Сме много. Така, namespace error handler. И тук ми извика името на handle. Сега би трябвало, нали, някъде да работи. Но какво връща? Must be a valid callback. Class exception handler, mrest. Интересно защо не работи. Очаква да бъде валиден callback. Namespace error handle. Handle се казва, нали? Handle. Ами, правилно в този случай пробваме. Очаква да бъде валиден callback. mrest error handler handle. Много интересно защо така се получава. Може би иска това да бъде с пълна черта. Съмняваме от тук да покава. Точката забравихме. И админ съм я на път да забие. Ами, не се казва Error Handler, а се казва Exception Handler, може. И ето сега вече би трябвало да работи. Argument 1, past must be an instance of mrest exception. И ето тук това exception трябва да се напълни на чета. Влагам. Ето, вече ги фечваме. Да. Сега би трябвало да работи. Взимаме вече грешките, можем да предитираме грешката. Ето, върна се ни цялата информация за грешката. И сега не ето тази информация да я върнем чрез примерно в момента дефолтовия ни output е XML и нека тази информация да я върнем в XML. Как става това? Ами сега примерно, опа, не знам сега какво стана. Ето кой писам. Хайде бе. Значи първо проверяваме, всъщност не проверяваме, просто си правим един масив по този начин, който масив казваме, ми виж сега, нали, имаме exception, ще върнем по този начин, предлагам, фетчваме type exception. И тук надолу си го правим. Message ще бъде error, we have to get message. Message така. File ще бъде get error get file. Файл, след това ще бъде line. Общо взето ето тези неща ще ги върнем на потребителя. Line, друго какво ни трябва файла, string line и trace. Get trace. И сега нека да ви output-нем, ако вие
сигурен дали ще се ми се върне пасив. Да, ето. И това просто ще направим един екзит. Правим си един екзит. И ето тук, извинете ме, просто казваме output, render, output. И ето сега ще върна данните в XML. Ето тези неща, обаче ще ги качим малко по-нагоре. Очевидно и тях тук. Сега се ми връщат данните, ако искам от JS ще ги върна ли. Връща ги... Ако искам в XML, връща ги, ако искам в plain text. Също си ги връща. Кофти начин ги връща, но ги връща. Какво става, ако направим някакъв неизвестен? Хвърля exception. Ами, нормално да хвърля exception, защото ето тук все още не сме стигнали чисто като програмен код. Някои exception няма да бъдат плащани, други ще бъдат плащани, но всички, които са след ето това, ще бъдат плащани. Преди това никой няма да бъдат хващани, но не е толкова голяма болка за умиране. Тъп. Сега какво правим? Ами, мисля, че сме готови някъде. Остана само едно единствено нещо да направим. Да фетчваме error грешките. Тоест, в момента ще ни върне, нали, статус 200, окей. Обаче трябва да ни върне примерно 500 или примерно 404. И така. Но това вече ще го направим в следващия урок. И така. До скоро!